Да работиш работата си така, че учениците да те обичат и да искат да остават в часа ти. Това е най-голямата радост. Това видяхме в часа на Красимир Божинов, преподавател по информационни технологии в ПМГ професор Асен Златаров. Днес професията на учителя не е просто да преподава, а да задава казуса, който учениците да развиват със своите качества и умения. Учителът трябва да бъде в този смисъл медиатор или човек, който ги ръководи, който ги напътства, който им показва пътя, който им помага, а пътя, както се казва, те самички ще го извърват. Противно на мисленето, че все по-малко млади хора влизат в училище, Красимир Божинов е оптимист за професията. Професията учител е хубава професия, творческа професия. Човек може да се реализира, ако е креативна личност, ако обича децата. Така че предполагам, че от тук нататък и сигурен съм, всъщност, че много млади хора ще има в образованието. Избора си да влезе в училище той мотивира с комфорта и възможността да развива интелектуалните си качества. Красимир Божинов е един от учителите-новатори, за който най-актуалните достижения не са чужди като знания. В Дания едно от най-модерните училища е училището без стени. В това училище всички класове, които са, заедно общуват. На различни нива, така е направено чисто архитектурно. Това, което е интересно е, че доста наплив има за това училище. По-свободни. Ние някак си робуваме на стария тип образование, като поточна линия, ако мога така по-инженерски да се израза. Стария тип образование на поточната линия. 30 човека влизат, излизат, предава се материала, те го повтарят. 21 век е застъпено творчеството. Децата да могат да работят, да се изявяват своите способности. В компютърния кабинет с дарените от общината компютри учениците навлизат в дебрите на информационните технологии. Това е начин да научат, освен най-новите достижения, да могат да подпомагат и практически уроците си по другите дисциплини. А помощник им е учителят, чието знания учениците очакват с нетърпение.